Здравейте, готини хора! На точното място сте, ако искате новини от младежката столица на Европа за тази година – Варна. Града се включи световната инициатива «Ден без автомобили». За 9 часа беше затворена отсечка от Централен булевард. Какъв рай само за пешеходци и колездачи. Зоната се превърна в място за спорт и забавление. Всеки можеше да рисува стебешир на асфалта, да играе игри, да скача на батут, да наблюдава демонстрации по карате, салса, йога, спортни танци, каквото си помислите общо взето. Една от интересните идеи беше уличният продавалник, а от него можеше да си купите дори грамофонни плочи. Не може да става и дума за сравнение звука на грамофонна плоча, компакт диск, касета и така. Това е тук по-мек, балансиран звука, нищо общо с дървения звук на компакт дисковите просто. Велосипеди, ролери, скейтбордове и тротинетки бяха единствените превозни средства допуснати в тази централна отсечка. На варненци определено им хареса, а организаторите вече мислят за до година. По-скоро би било един процес и на допитване до гражданите, къде виждат смисъл да направим тази инициатива и се надявам до година да не е само една улица, както го правят и на други места в Европа. Отначало една улица, след това са две улици, след това е един квартал, после целият център. Към една сериозна тема – политиката. Младежката асоциация по политически науки беше учредена във Варна. Студенти, докторанти и млади политолози от цялата страна се включиха в учредителното събрание в Младежкия дом. За председател на организацията е избран варненският политолог Сергей Петров. Новата младежка асоциация е с отворени врати както към младите хора, така и към структурен диалог с сходни регионални, национални и международни организации. А какви са основните цели? Да повишават гражданската грамотност сред младите хора, да ги стимулират да участват в политическите процеси, да ги накараме да осъзнаят, че имат възможност да градят живота край себе си и света. 120 души се включиха в шоколадовата работилница, водени от известният шеф-сладкар Ради Стамбулов, в актовата зала на професионална гимназия по туризъм. Всички те се учиха да извайват фигури от шоколад, а най-добрите ще участват в създаването на 8 фигури на римски богове и императори в реални размери. Това ще са и първите експонати в подготвящият се във Варна музей на шоколада. Имаме да правим те първа 8 огромни човешки фигури, които се надяваме до края на месец октомври да бъдат готови и планираме от 27 до 31 да бъдат изложени в МОЛ Варна. Шеф Ради Стамбулов е предоставил 8 тона шоколад за създаване на музея във Варна. Боже, толкова много шоколад, а дори няма да може да си хапнем от фигурките. Толкова тъжно. Продължаваме напред с предстоящите. Младежкият архитектурен пленер започва във Варна на 27 септември и ще продължи до 3 октомври. Организатори са Камара на архитектите в България, Регионална колегия Варна и Съюз на архитектите в България, Дружество Варна. По време на пленера ще бъде изработена стратегия за развитие на част от историческия център на града, условно наречен Таляна. Това е пространството между улиците Преслав, Цар Симеон и площада на ЖП гарата. В пленера ще участват млади архитекти по 35 години, разпределени в екипи по 4 души. Идеята е мястото да се превърне в зона за иновации, арт квартал и младежка зона. Какъв ще е резултатът от пленера, ОРВИ ще ви информира. От 27 до 30 септември във Варна ще се проведе седмица на португалския език и португалската култура. Програмата започва с фотоизложба във фестивалния и конгресен център. В социалната чайна ще има уроци по португалски език, както и киновечер. На сцена Кофража пък ще има работилница по бразилско бойно изкуство. Ще има и дегустации на португалско вино и бразилски сладки. Как да пропуснем такива изкушения? Пълна програма може да намерите във Facebook събитието «Седмица на португалската култура». Тенденции на пазара на труда и кои са най-търсените специалисти. Това е темата на поредната кариерна работилница на Международната младежка камара JCI. Тя ще се проведе на 30 септември от 11 часа в социалната чайна. Какви специалисти се търсят на пазара на труда? Какви умения и компетенции са необходими за успешна кариера? Как да придобием опит и знания, които бизнесът търси? Това са част от въпросите, на които ще отговарят специалисти по темата. Ходът е свободен.
Кинеток се завръща във Варна с разнообразна есенна програма. Европейското документално кино с вход свободен всяка седмица до края на ноември. На 28 септември е първата прожекция. Тя ще е на чешката лента «Нормален аутистичен филм» в Рубик Арт Център на булевард Приморски 5 от 19 часа. В заглавието на филма разбирате и неговата тема. Основният въпрос в лентата е с какво един аутист е различен, а не от какво е болен. Завършваме отново на тема Седмо изкуство. Плажното настроение постепенно ни напуска, но ще се върнем към него на 30 септември от 18.30 с прожекция на българския филм «В ритъма на салса». Лентата е родена от страстта към изкуството на група младежи, заснета е изцяло във Варна, без финансиране и е завършена само за 2 години, с най-високо качество на картината и звука. Прекрасните кадри от морска Варна и естествената игра на младежи от града, заедно с незабравимите ритми на село Фернандес, оставят едно светло и сладко усещане за лято, любов и море. Безплатната прожекция ще бъде в младежкия дом. Това бяха младежките новини за тази седмица от Европейската младежка столица през 2017. Абонирайте се за YouTube канала на ОРВ Медиа за още интересни репортажи. Следвайте ни във Facebook. Благодаря ви, че ни подкрепяте и до нови срещи, готини хора!